Ето ги нашите волейболисти. Треньорката Диана Дянова дава указания след загубения гейм. По един са геймовете. Черноморе срещу Берое. Предстои трети гейм. Варници сами си загубиха втория, след като допуснаха страшно много грешки, най-вече от посрещане. Умолява ги треньорката да се съсредоточат. Имат възможности и потенциал, трябва да го покажат. Не са изплашени, просто трябва да се изиграят нещата. Миньор наистина се мобилизира в края на втората част и затова може би направи някои добри отигравания, които им донесоха и успех. Начало на третата част.